И какво става, пичове? Аз съм Антонио и добре дошли в моят YouTube канал. Този клип ще разгледам две Brawl Stars кооперации, които инсталирах на моят телефон. Надявам се да стават за игра горе-долу, защото наистина доста време ги търсих, буквално с супер трудно за намиране. Надявам се клипът да ви изкефи. Ако е така, се абонирайте за канала ми и не забравяйте, че на 350 абоната ще направя giveaway. Също така ме последвайте в TikTok, защото и там вече качвам доста видеа. Вече сме над 100 последователя, така че ако ти, който гледаш този видеоклип, искаш да бъдеш част от моите фенове в TikTok, то просто ме последвай, става мега лесно. Така че, хора, нека да започваме и нека разгледаме двете най-странни кооперации на Brawl Stars. Така, хора, в момента се намираме в първото копие за деня. В първото копие на Brawl Stars, нека го разгледаме. Значи, трябва да се кръстиме по някакъв начин. И мисля, че знам най-идеалният начин как да се кръстим. Точно така, subscribe. Абонирайте се, разбира се. Също... What? Хора, вижте шелито. Направо. Между другото, на описанието на играта пишеше, че е 3D, но лично според мен това е точно обратното, именно 2D. Шоп, нека разгледаме шопа. Значи имаме free box. Free box, нека да видим. И Шели, разбира се. Добре, значи... имаме още един. Колко безплатни бокси имаме? И нов броуър! Ел примото, ей, добре. Добре, явно имаме безплатни бокса, което е яко. Но не, също така имаме всякакви такива боксчета, нали? Обаче имаме един бокс с реклами, които аз няма да гледам. Няма да си хабя от времето. Така. Какво е това? Какви са тези числа, хора? Няма да цъкам, дори няма да се стара да цъкам. Така. Ето ни имаме колко броуър? 72. То в момента в Brawl Stars има май 82, нали? 82, тук е 72. Добре. С 10 броуъра разлика, нищо особено. Апгрейдваме шелката. И вече апгрейднахме, да. Добре, нека да видим какво представлява... не баскетбол. Искам на Броубал. Добре, хора, почваме да цъкаме една игра. И нека да видим как ще се играе. Така, зарежда. What? Добре, това е... What? Какво? Хора, въобще не разбрах. Давайте play again. What? Как се играе това? What? Трябва да цъкам ли? Някой ще ми каже как се играе. Play again. Чакай. Сега почвам да цъкам. Цъка. Ой! What? Да. Добре, хора, смятам да сменя гейм мода, тъй като това въобще не го разбирам. Моля, може ли някакъв друг гейм мод? Човек, тук няма други гейм модове. Да, бе. Хора, това е мега тъпо. Тук няма други гейм модове, само Brawl Ball. Това е скучно. Как се играе всъщност? Чакай. Чай. Ще вкарам по един или друг начин. Чай. Так. Добре. Така. Трябва за времето да вкарам и трябва да не пада долу. Моля, хора, как се играе това нещо? Добре, това е трудно, но интересно. Пробваме, хоп. Така, оп. Трябва времето. Не! Yes! Ей, добре. Трябва... Yes! Имаме Виктори и ни даде 8 купи, добре. Нека да видим какво може да правим с тези 8 купи. Можем ли нещо да вземаме? Има и Торфи Рол. Помните ли, хора, когато на Торфи Рол да можеше да взимаме броуърчета? И Нита беше първия. След това Колт, след това Бул. И така. Да, супер, да, помня. Това много ми липсва. Така, дайте да изиграем още една игра на баскетбол и да преминаваме към втората игра. Така. Опа. Добре, за малко да падне. Не. Добре, тази игра да кажем, че не съм я изиграл. Play again. Не! Хора, реклама. Хора, скипнаха рекламата, тъй като просто не ми идва да ви показвам реклами. Първо да направя и аз реклами и второ
да не ви губя от времето, нека да изиграем последна игра на баскетбол, тъй като това ми харесва, честно казвам, готино е. Готин е самия геймплей. И веднага вкарахме, защото сме най-добрите. Колко? 8 купи, 16 купи. Добре. В този толкова велик акаунт, който вече имаме цели 16 купи. Мале. Добре, хора, а я тук само да видим какво е това. Music, Language, Fan Country, на. Добре. Хора, надявам се да ви изкепи тази игра, а сега нека преминаваме към втората. И хора, в момента се намирам в последното копие за този клип. Та, играта ми изглежда, често казвам, малко по-спушлива от предната, когато играхме. Имаме шоп. Шопа, нека го разгледаме. Бонусес. Фри. Добре, имаме... Може да колат, сериозно. Можем да... коинове може да вземаме джемове. Добре, това е много интересно. Нека вземем 80 джема. Взехме 80 джема. Добре, и вече имаме 760 джема. Така, какво можем да правим? Така, виждам, че ето тук имаме този бокс. Така. Добре, само искам да кажа, че шейдито ми е на втори пауър, тъй като изиграх една игра преди това и често казано, може да се каже, че че леко става. Така, добре, изглежда имаме безкрайни боксчета. Нека си апгрейднем шелката. Така. И вече ни е 6 пауър, което е яко. Така, много ми е интересно, хора, не съм играл игра на никакви шоу-шаудаунове в тези копия, затова ми е много интересно как ще се направи този шоу-шаудаун. Нека да видим. Така, играеме и... Братле, what? Защо ранг 9? Аз дори не съм играл, хора. Това е странно. Нека пробваме втора игра. И в момента сме минус една купа. Сериозно? Има минус ли? Ужас. Така, и ранг първи плюс 7 купи. Това е толкова скучен геймплей. Така, нека видим някакви други гейммодове, ако има. Примерно баскетбол. Човек, не може ли да има нещо по... някакъв геймплей? Бати, искам геймплей. Защо не ми давате? Добре, нека видим на GemGrab. Ужас. Дефит. Дайте още един път, Викторе. Да, бе, човек, това е мега скучно, така да правиш. И да, за 45 купи още не сме отключили първия бокс. Буквално помнях как в самата Brawl Stars, как това беше, този бокс беше на 10 купи, така че съжалявам. Нека отвориме мега боксове. Така. Добре, да няма ли да ни се падне някой броуър, примерно? Това е странно. Така, хора, не можах да се доизкажа, тъй като драгите създатели на тази игра решиха точно в момента, в който си снимам клипа, да сложат на реклама, което е отвратително, затова просто реших да скипна тази част. Взимаме още боксче. Ами често казано, самия геймплей е леко, как да го кажа. И то не е много забавно, често казано. В смисъл, даже въобще не е забавно, защото гледате, буквално просто цъкаш тук и изведнъж бам, печелиш и не правиш нищо, което е доста скучно. Затова, честно казано, може би ще рейтна тази игра 2 от 10. А предната, забравих да кажа, мисля, че може би бих и дал 3 от 10. Малко повече ме кефиш от онази игра, тъй като дори един гейм мод поне имаше някакъв геймплей. Тук буквално има 6 гейм мода и просто цъкаш и бам, веднага печелиш, което е доста тъпо според мен. Но я да видим, има мини-геймс. Internet connection required. Странно. Добре, няма нищо интересно, често казано. Няма тук да видим settings, subscribe my group. Няма да се абонираме. Така че, хора, надявам се клипа да ви изкефи. Ако е така, се абонирайте за канала. Не забравяйте, че на 350 абоната правя giveaway. Така че, хора, хайде напред към 350 абоната.
последвайте ме в TikTok и ще се видим в следващия ми клип. А до тогава бъдете живи и здрави!